Преди 20 години човек се сравняваше с съседа, колегата Гошо, дето има сервис, нормални работи. Днес отваряш Инстаграм и за 5 минути виждаш 19 годишен бизнесмен, фитнес батка с БМВ, Даниела в Бали, която качва живей за момента, ама не качва спонсора на 43 години, който е платил почивката. После гледаш някакъв тип, който ти обяснява как, ако не ставаш в 5 сутринта, никога няма да успееш. А той самият снима клипа от апартамента на майка си. И в един момент мозъкът ти започва да си мисли: чакай малко, аз ли съм единственият човек, който не кара БМВ и не медитира в Дубай? И after enough scrolling, мозъкът ти започва да вярва, че всички живеят по-добре от теб. Но реалността е малко по-различна. Хората в интернет показват това, което другите искат да видят. Никой не качва дълговете, самотата, проблемите, моментите, в които психически е приключил. Така че не си мисли, че си изостанал в живота. Просто още не си качвал достатъчно контент.